И затова този тип характер, когато се страхува от унижение, след време нерядко започва да се самоунижава. Само да не го унижи външния свят, той се самоунижава, предава себе си. Така че едно по-будно дете означава, че е много по-свободно, имащо идея за собствено мнение, граници и стойност. И дете, което след време няма да се оставя на гарето в кълта и наистина ще живее своя живот. То е по-живо, то е по-будно, то е по-свободно, то ще е по-смело, то ще е по-силно, ще е по-опитващо и съответно и повече опит ще натрупа в живота. И много по-малко ще се депресира като вероятност, защото депресия е обратното на агресия. Когато сме усвоили адекватно агресивни модел на поведение, което означава, пак казвам, когато се наложи да сдържим и когато се наложи да изразим, това е най-добрата профилактика срещу всички депресивни моменти в живота, което е всъщност преса, задържане, натиск над самите, който сами упражняваме над себе си. И има, разбира се, и манипулативен елемент, за да можем заобиколно вече обяснение да наказваме света. Така че послушното дете и непослушното дете са термини, които подлежат на много ревизиране. По-добре е да се питаме кое е здравото дете. Мадлен, като последен въпрос в този модул, мога ли да те помоля да резюмираш родителските грешки в тази фаза на аза? Първата родителска най-важна грешка е мачкането. Тогава, когато родителя смята, че детето е мъничко да има собствено мнение и позиция. Само, че то няма как да формира усещането за индивидуалност. Ние използваме един термин в психотерапията, въведен от Юнг, нарича се процес на индивидуация. И това първо откъсване на детето от майката започва в точно тази фаза. Затова и тук вече би могло да отиде да спи в собствена стая. Тук вече, ако плаче, защото отива в собствена стая, вече не значи непременно, че се страхува от умиране, защото иска да наложи своята воля. И разбира се, родителя би трябвало да направи това бавно, постепенно, поетапно, без насилие. Децата понякога до 3-та година не са готови да се откъснат от родителите, но няма дете, което да е останало да спи до животно при мама, така че ще се случи при всички положения. Така че една от грешките може да бъде мачкането и невслушването в детския протест. И тя е основната. Другата грешка е, когато самия родител има нездрави собствени лични умения да бъде агресивен, да покаже правилната реакция на детето. Примерно, мама мрънка и вменява вина и казва, мама сега ще плаче, ще страда много, защото не си изял супата. Да не говорим, че има крайни, нерядко съм ги чувала, това е професията, мама ще умре, ако ти еди си какво. Тогава всъщност това е една третична агресивност, садомазохистична, която създава огромни чувства за вина и за задълженост от страна на детето, една изнасилена благодарност, която родителя изисква, притискайки, което неминуемо формира същия този садомазохистичен тип характер в детето. Другата грешка е да насилваме детето пък преждевременно, да речеме, да проговаря или да прохожда, или много е важно тая свръхамбиция на родителите да следват книжките или някаква тяхна представа за правилност, да бъде заменена от едно вслушване в сигналите, които самото дете подава. Ако ние внимаваме в собственото си дете, то ще ни покаже кога е готово и да проходи, то ще ни покаже кога е готово и да проговори, да започне да отстоява себе си. Другата грешка е, например, когато започнат нормалните, така наречени тръшкания в тази възраст, родителя да излезе от рамките на спокойната сила и на топлата категоричност. Или да стане твърде агресивен в удряне, бой, назидание, насилие, в крайна сметка, към детето, или да бъде прекалено мека мара и да покаже колко е безпомощен. Тогава разбира се, че детето ще продължи до дупка да опитва, просто защото ще усеща, че отсреща няма силен човек. Има мекошав човек и е нормално, защото точно това показва, че се развива правилно, да продължи да опитва всички възможни начини да наложи своята воля, защото в момента е в фазата, в която тества себеотстояването и агресивния модел. До сега е бил в подчинителния модел, умението да се доверяваме, да се отдаваме, да се показваме слаби, да зависим и да преживяваме това като прелюдия на любовта и сигурността. И сега вече тук фазата, в която се учим да ограничаваме достъпа до себе си,
за да можем, когато живота трябва да сложим граница, пък когато трябва да вдигнем и тотално да се доверим. Затова би било много грешно и ако родителя не се подлага на съмнение. И ако не се опитва да чете такава литература или да търси такъв тип консултиране, защото миналото ни е пълно наистина с много неверни вярвания. Много ти благодаря, Мадлен, за участието и за изчерпателния отговор, както и на драгия зрител за търпението, и продължавам нататък с 3-та и 4-та година на живота на детето. Останете с нас.